Какво става, тайни майни? Днеска ще качваме клип на от кулата, мисля. Надявам се да кача. Ето го, днеска сме с Гошето. Между другото, тук сме с много колело. Не съм качвал клип. Ето го, Гошо. Надявам се да е яко. И да. Айде хора, първо пускане. С Гошето. Къде? Ми почнаха. Хубаво. Ай бе, заварийно. Ули, колко много ли става? Поча. Мале, колко много ли става? Ужас. Оп. Да закча. Аре хора. Тръгваме. Много ли става? Оп! Така малко въртим. Ой, колко го мразя. Тука, давай. Тука лекта и въртим. Тука на дрифт. Няма сцепление заради листата. Оп. Бати японските дрифт. Тука. Ули. Ще влява някой дърво. Ули. Майко. Много са. Няма никакво сцепление. После на коловоз ще леш. Тук спрем ще чакаме Гошо. Така. Оп. Сядка ли си мина по моята линия? Ули. Така. Тук скачам. Уха! Мале. Тук много бавно. Ще умра. Ух. Мале, как ми фърля по газа. Тук го изчакаме Гошо. Оп, не мога да закочия. Не се стичи маската. Оп, мале, как ми фърлят ми по газа. Уху, излязох. Хубава вода. Така, спирачки. Мали, много са, много. Тука. Така. Мали, много са лъдни. Хоп. Така, вирашчето. Мали, този вирашко последно. Оп! Че тя умра. Много поднася е въртица. Така дърпам. Така спираме да чакам го. Аре хора, продължаваме. Това вече сложи посета на оптката й. Лека седалка. Тук сата й. Тук сега се пускаме, въртим. Чай, така да малим, че има една канавка. Хора, второ пускане много студено. Къде писта? Аре, да завалим. Мамасита. Тей. Кратка моята линия. Така.
Сега тук продължавам. Издава се от меня. Оп. Така намалим. Без камък. Камък да ме вече. Много се лъзга, човек. Тия плат вираже. Чуй за къде? Не се блъскай да вълка. Така намаля. Оп. Опа! Въртим! Спираме. Чу ли? Готов? Аз послепи ли? Не. Хай, без аварийно. Без аварийно. Че под нас е там и баша. Чуть му как много скоро. Че дрифто е. Малятни монстра. Спри. Аз? Да. Аз? Да. Ай, без аварийно. Без аварийно. Тъй, ау! Много кал! Тъй, хора! Така и го сполозим. Мали! Как ще да умра? Моля, нека някой коне. Майко! Много са. Много е кал. Чай, тук да маля. Вземем лъзни, не се пепа. Скъса листичката се обърза. Това ли я намеря? Ей! Сега ще чакаме бат Георги. Не е мъгливо. Оп, без аварийно. Спри. Сега тук спирам ли да продължавам? Продължавай. Накачването. Да, накачвай. Хубаво, айде, без аварийно. Тъй. Добре. Тук накъде сме? Ще го мразя. Твоето спря. Моето? Спря твоето. Уху, майко. Ой, каква е тази скала? Японски дрифт.
300! Майко! Ай! Сега стои снима ли? Да. Мила моя мамо! Тапка и добричка, не мога спра. Ай, бе, да видим. Бах, хубавата линия, дето намери. Гоше, мисля, че не сме кални. Мисля, че не сме кални. Не бе, не е като сме кални. Покажи колелото. Чай, той не е кално. Ох, то твоето направо чисто. Еми го края май на клипа. Мисля, че не сме кални. Ти си го извадих от газа, човек. Ако сте изгледали клипа до края, напишете в коментарите, мисля, че не сме кални. Да. Брат, ти си го валя. Аре хора, лайк, subscribe Какво си и... извадих от газа? Лайк, subscribe до следващия клип, то се е насрал. Ай, чао!